Какво мало имаш? Кремвирш? Опа! Дай по челото си имаш. Добре. И они чудесно балансируют в воздухе. Найди балансирующую фигурку в каждой промопачке готовых завтраков Nestle. Что такое ли? За двама. Вот ли ти сока? Не, значи да. Знам, разбраш. Мамо е там понеш чашка, та не ни е пила, дай го на Моника. Да, чакай само да сложа да. Какво имаш, ма? Имаш кремвирш? Снимка. Кремвирш ли имаш, мамо? А? Снимаш ли се? По поръчка се снимаш. Да. Прочита на баща и да я види каква е. Мони. Да, мамо, катеричкичи. Моля, виж. Мале, ти какъв си такъв в устата, бе? Има мляко. Я да те видя. Да, аз съм по не ядя, ама. Ех, че вкусен кремвирш. Тане! Чакай, вижте сега да си. Сърди ли се баба там пак? Ами не помня, не ще На ядене. Ела тук, ела. Виша. С судокрема имам само, нищо друго. Ако търпиш с лицето. Той не ги разчесва. Да, това е добре. Утрата мешочка для сенчика. Другото е финистилчето. Да. Той има. Браво! Айде, занеси сега.